В името на Аллах, Всемилостивия, Милосърдния. Сад, кълна се в Корана, носещ напомнене, ала неверниците тънат в надменност и противене. Колко поколения погубихме преди тях, изтеняха те, но вече не бе време за спасение. И се удивиха, че им е дошъл предупредител измежду тях. И рекоха неверниците: този е магьосник, измамник. Нима превърна той боговете в един бог? Това наистина е нещо изумително. И се тръгнаха знатните от тях: вървете и отстоявайте вашите богове. Именно това се възнамерява. Не сме чували за това в последната религия, то е само измислица. Нима на него измежду нас е ниспослано напомненето? Да, съмняват се в моето напомнене. Но те все още не са вкусили моето мъчение и нима при тях са съкровищниците с милостта на Твоя Господ, всемогъщия, даряващия. Или е тяхно царството на небесата и на земята и на всичко между тях. Тогава да се възкачат по пътищата към небесата. Те са някакво там разгромено воинство от съюзници. Преди тях отричаха и народът на Нух, и адитите, и фараонът владетелят на войските, и народът на Лут, и самодяните, и обитателите на горичката. Те бяха съюзени. Всеки отричаше пратениците и за това се изпълни моето наказание. И тези ги очаква само един вик, за който няма отсрочка. И казват: Господи, ускори нашия дял преди деня на равносметката. О Мухаммед, търпи онова, което изричат, и си спомни за нашия раб Дауд, притежателя на силата. Той винаги се обръщаше към нас, накарахме ние планините да прославят с него вечер и взори. И птиците на събрани всички му се подчиниха. И укрепихме неговото царство и му дадохме мъдростта и точното отсъждане. А стигнали до теб веста за спорещите, когато се покатериха в светилището? Те влязоха при Дауд и той се оплаши от тях. Рекоха: не се страхувай, ние сме двама спорещи, единият от които ощети другия. Отсъди между нас с истината и не бъди угнетител и ни насочи по правия път. Единият рече: това е моя брат. Той има 99 овци, а пък аз имам само една овца. И рече: повери ми я. И ме надви в спора. Рече Дауд: угнетил те е, като е добавил твоята овца към своите овци. Мнозина от съдружниците се потискат един друг, освен онези, които вярват и вършат праведни дела, ала малцина са те. И разбра Дауд, че ние само го изпитвахме, и помоли своя Господ за опрощение, и падна, свеждайки чело до земята в суджуд, и се разкая. И опростихме това. При нас той е приближен и има прекрасна обител. О Дауд, сторихме те ние наместник на земята, затова отсъждай между хората с правдата и не следвай страста, та да не те отклони от пътя на Аллах. За онези, които се отклоняват от пътя на Аллах, има сурово мъчение, защото са забравили деня на равносметката. И не сътворихме ние небето и земята и всичко между тях на празно, както си мислят неверниците. Горко на неверниците от огъня. Нима ще сторим онези, които вярват и вършат праведни дела, да са като сеещите развала по земята. И нима ще сторим богобоязливите, да са като разпътните. Това е книга, която ни спослахме на теб, о Мухаммед, благословена, за да размишляват над нейните знамения и за да се получават разумните хора. И на Дауд дарихме Сулейман, прекрасен раб. Той винаги се обръщаше към нас. Един след обед му бяха показани бързоноги коне, чаткащи с копита. И рече: заради любовта към благата, пренебрегнах споменаването на своя Господ, докато слънцето се скри зад покривалото на нощта.
върнете ги при мен. И започна да пляска краката и шиите им. Вече изпитахме Сюлейман и на неговия престол сложихме чуждо тяло. После той се разкая, рече: Господи мой, опрости ме и ми дай власт, с която да не бъде удостоен никой след мен. Наистина ти си даряващия. И му подчинихме вятъра леко да духа според неговата повеля, където поиска. И сатаните, едни да строят, други да се гмуркат, а трети вързани в окови. Това е нашият дар за теб, о Сюлейман. Облагодетелствай или се въздържай безмерно. И той при нас е от приближените и има прекрасна обител. И спомни си нашия раб Аюб. Той позова своя Господ. Сатаната ми причини беда и мъчение. Аллах рече: трупни с крак и ще имаш вода за миене, студена за пиене. И му дарихме отново неговото семейство и още толкова заедно с тях, милост от нас и поука за разумните хора. И вземи в длан снопче сламки и удари с него и не нарушавай клетвата си. И наистина го намерихме търпелив, прекрасен раб, той винаги се обръщаше към нас. И спомни си нашите раби Ибрахим и Исхак и Якуб, притежатели на сила и прозорливост. И ги пречистихме, за да си спомнят винаги дома на отвъдното. И те са при нас сред добрите избраници. И спомни си Исмаил и Алияса и Зулкилф, и те са сред добрите. Това е напомнене за богобоязливите. Има прекрасна обител. Градините Аден са разтворени за тях врати. Облегнати там пожелават разни плодове и питиета. И ще има при тях връстнички с целомъдрен поглед. Това ви е обещано за деня на равносметката. Това е нашето препитание, няма то изчерпване. Така е, а за престъпилите има злощастно завръщане. Адът, в който ще горят, и колко лош е за постеля той. Така е, и нека вкусят това, вряща вода и гной, и други мъчения от същия вид. Това е тълпа, нахълтала заедно с вас. Няма поздрав за тях. Те ще горят в огъня, ще отвърнат. Не, за вас няма поздрав. Вие ни навлякохте това и колко лошо е то за обиталище. Ще рекат: Господи наш, за онзи, който ни навлече, това надбави двойно мъчение в огъня. И ще рекат за вярващите: защо не виждаме сред нас хора, които смятахме за злосторници? Тогава им се подигравахме или не ги забелязвахме. Такава е истината за свадата между обитателите на огъня. Кажи, о Мухаммед, аз съм само предупредител. Няма друг Бог освен Аллах, единосъщия, покоряващия, Господа на небесата и на земята и на всичко между тях, всемогъщия, многоопрощаващия. Кажи, Коранът, това е велико известие, от което вие се отвръщате. Нямах знание за най-върховните на небесата, ангели, как спорят. Разкрива ми се само, че съм явен предупредител. Твоят Господ рече на ангелите: ще сътворя аз човек от глина, и когато го завърша и му вдъхна от своя дух, сведете чела до земята пред него. И се поклониха ангелите, всички вкупом, освен Иблис. Той се възгордя и стана от неверниците. Рече Аллах: о Иблис, какво ти попречи да се поклониш на онова, което сътворих със своята ръка? Възгордя ли се или си високо поставен? Рече: аз съм по-добър от него. Мен ти сътвори от огън, а него сътвори от глина. Рече: тогава излез от рая, ти си прокуден, и над теб ще тегне моето проклятие до съдния ден. Рече: Господи, дай ми отсрочка до деня, когато ще бъдат възкресени. Рече: ще си сред отсрочените до определения ден. Рече Иблис: кълна се в твоето могъщество, аз непременно ще ги изкушавам всички, освен твоите предани раби сред тях. Рече Аллах: истина е, само истината казвам.
непременно ще напълня ада с теб и всички от тях, които те последват. Кажи: о Мохаммед, не моля от вас отплата за това и не съм от онези, които добавят от себе си. Това е само напомнене за световете. След време ще узнаете вестите в него.